Айде, вземам ви с мене в Рим. Хващаме бус в 6 сутринта, защото сме батали. И вътре симулирам с книга, че съм псевдоинтелигентен. И тук сме на Пяца Дел Попо, обелиска, църквите. Да, поболях се. Първа спирка е музея на Леонардо да Винчи, защото сме аристократи. Видяхме тук тази анимации с тези картини и останахме да гледаме. Беше много интересно, господин сътворение на екрана. И си направих аз много генгстишит гаменски снимки. Реших да преустановя кариерата си като Пикасо. Ето го. Браво, Йори, казах, ти ги убил отново. Ето го, има костюм за екзе. Много я обичам, водя на няколко къси разходки напред в бъдещето и пристигаме на испанските стълби. Вау! Каква красота и грация на ренесансовата архитектура. Снимка за фейсбука на баба, снимка за фейсбука на двете баби. Снимам си пред паметника на Марк Аврелий с книгата, се правя интересен, аз дори не мога да чета. Трябваше да имам доказателство, за да може всички да знаят, че не съм от простолюдието. Ето е едно впечатляващо произведение на изкуството и зад нея не чак толкова впечатляващо произведение от мрамор. Като сме тръгнали да говорим за произведения на изкуството, аз станах личен фотограф. Нямаше как и аз да остана по-назад и ето е вашата любима двойка на годината. Мислим да си кръстим детето Патриции. Пред пантеона се бяха насъбрали, все едно раздават кебабчета, но на мен ми се досада, трябваше да си ходим, както виждате, добре съм стиснал буските. Реших да се поглезя с това италианско удоволствие, понеже откакто съм тук съм отслабнал с 15 кг от безпарича и глад. Толкова много я обичам, че меденият ни месец ще е на тези руини. Нямаше как и да не я заведа на двореца Емануеле, където аз така величествено си гледам Рим, все едно съм негов крал. По пътя за пантеона викам, штракне тук една снимка, небрежно да се гледа татуса и какво стана, стигнахме пантеона. Камъни сме виждали на село обаче. Чудех се тук дали да ни предложа брак, но тя май още дори не знае, че сме заедно. Време беше и да хванем метро, понеже дарих Мерцедеса на дом за сираци. Знам, много съм благороден човек да ми се чуди чак. Така и така сме в Рим, решихме, че ходим и във Ватикана. Радвам се, че са направили градината точно както им я поръчах. Наливам си вода в бутилката, не защото нямам пари, просто съм много еко. На входа е пълно с статуи на императори, почти велики колкото самият аз. Музеят е пълен с всякакви картини и щуротийки. Ето ме и тук, млад подрастващ философ пред етинската школа. Реших и малко да образувам простолюдието с една любимите ми картини, Давид и Голят. Понеже съм един истински гамен от класа, реших, че ще вляза и ще снимам сътворението на Давид, нищо, че е строго забранено. Ето нас, япайте и се радвайте. Знам добре, че съм аз да видите малко Европа. След това решим, че ще се чупим и ще ядем по една паста. Не мисля, че има нужда да ви обяснявам колко беше вкусно. Ай, празняри, нагледахте се на глупости. Аре, чао, бе!